веднага преминава с лекота. Начина, по който говорят някакви личности за Турция и за какво призовават, и веднага ще разберете, че те имат някакви бизнес интереси. Имаме и зрител. Добър ден, заповядайте, ало. Добър ден, господин Славков. Да, слушам ви, кажете. Аз съм от Димитровград. Да? Искам да разговарям по темата за Европа. Кажете. Първо, вижте нашата политика, после говорите за Европа. А вие в Димитровград как виждате нашата политика? Там на пазара с турските ментета. По принцип се развива града ни, обаче... Всичките сте облечени с турски анцузи. Всичките там, като ви знам обаче, вижте тия патриотите... Ясно, разбрах ви. Аз ви казвам да смените марката на анцуга, вие ми говорите за патриоти.